ги и с колегите в BTV новините. Трябва да кажем, че в вчерашния ден имаше много събития, които днес ще намерят своето място в петъчното издание на тази сутрин. Едно от тях са събитията преди матча между Левски и македонският Шкупи. Виждате в момента кадри, при които български автомобили бяха нападнати. Действието се развива в квартал в северната част на града, квартал Чир, който е предимно с албанско население. Един от българските граждани, именно следствие на тези събития, е прободен и е настанен в болница. Разбрахме малко по-рано от нашите специални пратеници там, Димитър Тасев и Виктор Атанасов, че той е в стабилно състояние. По случая е информирано и външното ни министерство, то го следи внимателно, а ние продължаваме именно с емоциите от тази среща, която съвсем естествено ни препраща и към политическото състояние на взаимоотношенията между България и Северна Македония. Мой гост е професор Александър Маринов, председател на Стратегическия съвет при президента. Добро утро! Здравейте! Запознати ли сте с този случай, за който току-що разказахме? Най-общо. Високо рисков матч, според вас, тук политически емоции, страсти ли са или чисто футболни такива? Те се смесват, според мен, но ясно е, че отношенията са напрегнати. На всички нива, и политически, и в обществата има такива напрежения. Сега в социалните мрежи се разпространяват кадри обаче и на български граждани, които пътуват натам, но сякаш с давайки заявка и провокирайки по някакъв начин и гражданите, и най-вече футболните запалянковци на македонския отбор с български трибагреници влизат. Появявали се публикации в социалните мрежи, в определени сайтове, че ние едва ли не отиваме да завземаме Северна Македония. Може ли да се търси според вас и вина от страна и на българската страна? Не мога да ви кажа, не съм в тази област компетентен. Ясно е, че като отиват запалянковците да подкрепят своя отбор, носят знамена. Това няма нищо ненормално. Пак казвам, корените на напрежението са много по-дълбоко и, за съжаление, от политическите равнища се пренасят в различни аспекти на всекидневния живот. Има ли според вас последните дни и седмици някакво по-особено раздвижване? През последните дни и името на държавния глава беше споменато. Прокуратурата в Северна Македония събира информация относно срещи на македонски деца. Става дума за деца от художествен център, срещи с президента Радев. Знаете ли дали тези деца са били използвани за политически цели? Какво знаете? Ми не са били използвани. Това е дивотия, да ви кажа откровено. Съжалявам за думата. Той просто прие представители на тази инициатива от двете страни на границите. Деца, какво общо имат с политиката? Какво лошо има в това, че ги е приел президента? Не е изнасял при тях политическа беседа и така нататък. Това определени фактори в Република Северна Македония спекулират, търсят всякакви поводи, за да осложняват или да възпрепятстват изпълнението на ангажиментите, които те трябва да изпълнят. Трябва ли България внимателно да обмисля всяка една стъпка и всяка една среща, когато говорим и за политическо равнище, и дори за, виждате, обикновени граждани, които стават понякога жертви на влошените дипломатически взаимоотношения? За политическото равнище със сигурност трябва да се обмисля внимателно и това в общи линии се прави, но ние не можем да забраним на гражданите да общуват помежду си. И там няма как да налагаме някакви специални стандарти дипломатически. Какво се случва, знаете ли, с пребития преди време гражданин Християн Пендиков, на когото беше дадено и българско гражданство, документ за самоличност, и който последна информация се обучава в България и на наша територия? Нямам повече информация, освен тази. Знам, че в Македония тече някакво дело, но мисля, че няма особен напредък. Сега поглед и към темите от вътрешната ни политика и плановете на изпълнителната власт да промени основния закон заради лично засегнати интереси ли и евентуално редуциране на неговите правомощи. Румен Радев нарече проектът за промени в Конституцията юридически неграмотен и политически порочен. Това според мен е вярна оценка като цяло. Впрочем, нека направим оговорката, че за сега ние не сме видели проект. Бяха оповестени някакви идеи, които, меко казано, будат недоумение. Те бяха посрещнати с доста критики и по-силни реакции от най-различни среди в обществото, включително, вероятно сте забелязали, че другите съставки на така нареченото конституционно мнозинство не са съгласни с редица от тези идеи, а вече в обществото
има взрив на възмущение относно някои предложения, както например това за 3 март. Няма ли обаче и предложения, с които държавният глава е съгласен? Например, индивидуалната конституционна жалба. Знаем, че по тази тема той говори и по-скоро е привърженик. Да, по тази тема има съвпадение. По други теми има съвпадение, само че основният аргумент за, въобще за промени на конституцията, именно реформи в съдебната власт, бяха изместени от други политически мотивирани предложения, които въобще не бяха споменавани. Вие казвате, не чуваме цял проект за конституция, само идеи. Само, че ние пък не чуваме вече 3 години какво ще ни предложи държавния глава. Той самия каза, че има проект за конституция. Кога ще видим неговия проект? Той каза още преди 3 години, че ще го внесе, когато има подходящи условия. Това Народно събрание, в което има враждебно мнозинство срещу президента, очевидно няма да обърне внимание. Минаха много правителства. Тогава съм изчислил точно колко. 2 години, 10 месеца или 1061 дни от момента, в който Радев каза, имам проект за конституция. Той очакваше тогава оставка да подаде правителство на Бойко Борисов. След това се смениха. Имаше и служебни кабинети, имаше и кабинет на Кирил Петков и Асен Василев във време, в когато не бяха в толкова влошени взаимоотношения. Защо Радев се бави? Тогава още не беше въпросът до обсъждане на конституцията. Тогава това правителство имаше други задачи, след това нещата бързо се промениха. Но аз смятам, че има много елементи в тези идеи. Надявам се те да се превърнат в проект, който може да се обсъжда, защото идеите са така общи приказки. И тогава предполагам, че президента и неговия екип ще изрази своето отношение към конкретните текстове, защото те са важни. Вашето отношение към едно от предложенията – преформатиране на служебните кабинети в българския политически живот? Това не е много сериозно, много прозрачно е като намерение. Между другото, едно проучване преди няколко дни показа, че над половината от българите смятат, че служебните правителства през последните 2 години са справили много добре. Това нагнетяване на напрежението срещу служебните правителства е мотивирано субективно. Да не говорим, че в програмата, на която прие новото правителство, са заимствани една голяма част от плановете, задачите и дори резултатите, постигнати от служебните правителства. Вие сте забелязали, че това предложение също среща нееднозначна реакция, включително вътре в управляващото мнозинство. Разбирате, че има причини за това. Въпросът е дали чисто обективно, ако не субективно гледаме, дали е нормално един кабинет, който не е избран по принципите и законите, не е избран след парламентарен вод или след извънредни избори, да управлява по-дълго от редовен такъв. Ето, например, двата кабинета на Стефан Янев и двата кабинета на Гълъб Донев. Общо са управлявали 523 дни срещу 232 на кабинета на Кирил Петков. Това е нормална ситуация. Не, не е нормална и веднага ще ви обясня защо. Според мен е ясно, че това се дължи на неспособността на политическите партии, представени в парламента, да излъчат редовно правителство, а не на някаква узурпация от страна на президента. Те не могат просто и не съставят правителство или съставят правителство, което е много неустойчиво. И това е причината. Не случайно Конституцията е предвидила точно такъв механизъм, защото това, което се предлага, едно, например, свалено с вот на недоверие правителство да остане да управлява като служебно, няма никаква политическа логика. Вие откривате различията и нюансите в партиите в управляващото мнозинство. Да, те са безспорни. Само, че пък те имат единомислие около това, че откриват разочарование в държавния глава от това, че, цитирам, не управлява еднолично. Има ли нотки на разочарование в президента Румен Радев, че не управлява той чрез служебно? Не. Това е някакво обяснение, при това доста плоско, опит за алиби, защо се предлагат такива промени. Привижда им се нещо. Защо му беше необходимо на Румен Радев да има толкова много съветници и секретари? Той запази почти всичките си министри от последния служебен кабинет и се оказва, че всъщност в момента той има повече съветници и секретари, отколкото реална е бройката на министрите, на хората в изпълнителната власт. Да, защото това е един потенциал, който беше натрупан и проверен в действие. Една голяма част от този потенциал, според мен, ще бъде полезен и в бъдеще. И още повече, че тук вече нещата трябва да се пренесат от общи преценки към конкретен анализ на това, което прави или направи управлението. Вече имаме редовно управление, то трябва да бъде подложено на контрол от обществото. Това не раздува ли обаче ресурса, бюджета, който се отделя за президентската администрация? Бюджета на президентската администрация е фиксиран, той не нараства. А как ще си го разпределя президента, това е негова работа. Още предложени промени, които ми се ще да коментираме с вас,
екипът на президента и в частност самия той казва, че предложените промени в частта за съдебна власт са открита заявка за превземане на съдебната власт. Защо го тълкува така? Не мога да ви кажа какво мисли точно президента и как се аргументира, но ясно е, че има пластове на тези промени, които предвиждат изменения, които също се приемат нееднозначно. Но това ще можем да коментираме, когато видим конкретните текстове, засягащи разделянето на двете колеги, засягащи този обществен съвет и така нататък, да видим къде и по какъв начин политиците ще се месят в съдебната власт. Какво ще е новото? Оръжие срещу феодализацията ли ще бъде мандатност на градоначалниците, на кметовете? Няма да има такава мандатност, то е очевидно. И това е едно от нещата, които будят недоумение, защо бяха предложени и никога не е ставало въпрос. Този проблем не е бил повдиган. По-точно не е било коментирано такова решение. А иначе проблем има, но той може да се реши по друг начин, не чрез административни ограничения. На този фон изпъкват много и различията между изпълнителната власт и президентската институция по външнополитическите въпроси. Можете ли да ни разтълкувате вие, като човек, който дълго време е съветва и продължава да съветва Румен Радев по стратегическите въпроси, фразата на държавния глава, произнесена на роженските поляни, Украйна настоява да води тази война? Президентът каза каквото имаше да каже по този въпрос. Ясно е, че 4-5 от българското общество го подкрепят от гледна точка на неговите виждания за поведението на нашата Според страна. Според кого ги казвате? Според изследването на Галъп. 78% са против по-нататъчно въвличане на България в конфликта чрез изпращане на нови партиди оръжия. Но въпросът, ако трябва да бъдем строго коректни, нека напомним, че украинският парламент гласува със закон да не се водят преговори за прекратяване на конфликт. Така че от формална гледна точка това вероятно е. Те могат ли да си позволят лукса при положение, че те са потърпевши? Винаги се налага в един конфликт да се стигне до преговори. Никой вече не отрича, че това ще се случи. Въпросът е при какви обстоятелства и кога и на каква цена. Добре, благодаря. Но това не е мнение само на Радев. Това е мнение на много политици и общественици в цял свят, в това число в Америка. Важно беше да чуем и това мнение. След малко ще чуем и други политически мнения. Генерал Атанас Атанасов ще бъде наш гост. Преди това обаче...